негово спасяване е нашето трето предложение. Стража, който сега защитава цветовете на Етър, успя да реагира и в доста голяма част от мача запази мрежата си суха, но в крайна сметка малко преди края, в този двубой, който се изигра в рамките на около 26 часа, да, двете по времена, в крайна сметка капитулира, но коментарът ти за тази негова намеса. Ситуация, в която той е много, много силен, удар от близка дистанция, приложи една страхотна реакция. Много е силен той в обсега на тялото. Много е експлозивен. Много малко време от летежа на топката му е нужно, за да влезе в реакция. На Величков той ориентира така цялата си игра на базата на силните си качества. Успява да вкара голяма част от нападателите в този капан. И доста добре му се получават нещата. Може би така акцента, който трябва да работи от тук нататък, след това първи полусезон, в който се легитимира в А група, е така позиционирането и атаката на центрираните топки. Да, и тук сякаш бе хванан в крачка, но все пак успя да реагира. Да, той няма абсолютно никакъв проблем. Изключително бърза, реактивна мускулатура на краката. Много е пъргав и много реактивен в обсега на тялото.